искаш ефтини игри и Steam кодове, Kinguin, това е твоето място. С промокод разгромител 3% отстъпка. Така помагаш на мен и канала ми. И така, здравейте хора, аз съм Разгромител БГ, с мене Васи. Здравейте, Clash Royale. Тук сме с Разгромител БГ и Васи Лудото. Васи Лудото. А хора, ето тук съм ми подготвил един чест опенинг за после. И дигнах 10 арена най-после. Да. Сега ще играем двамата 2-2 малко. Аз ще игра с този дек и нека да започваме. Ако ви хареса това, ударете по един лайк. Абонирайте се за нас, разправяйте за другите хора. И хора, това ще бъде качено в нашия общ канал, който ние направихме и ще го качим в моя личния и в канала ни се казва... Няма смисъл вие като го видите. Да. Аз игра с Full Legendary Deck, а той ми помага. Тъй, че дано да ви хареса този клип. Ако ви хареса, следвайте. Аз ще сложа принцеса. Окей. Гледай колко са глупави, како стават. Ломбърджак. Дай са. Ломбър, гледай ломбър, какво прави, Опа, обаче тук няма какво да спрем. Има. Така ще направим. Важно Giant Skeleton да не докосва нашия тауър. И няма да. Помагай с нещо, помагай. Няма с какво. Тук не взеха тауър. Няма, те ни нападнаха много тежко. Да, гледай. Направо да ги стам да ни бият и няма как да ги спрем. What the fuck. Нищо тук просто ни скамазиха да биха ни. Поне хубавото е, че не загубваме купички. Да, хора. Ще направим тук още няколко битки, понеже тази ни се получи. Докато аз още един крал ми трябва да съберем това. После ще ви подготвя малко. Аз ще игра с този дек. Копирах го от него, много е добър, с него скачих 10-та арена. С малко помощ от мен. Почваме. Защо няма опоненти? Толкова си не мога да се намеря в целия свят опоненти. Сигурно. Аз дам кенса, дай кенса. Лад. Чакай, че не добре, то на мен точно това ми беше Magical, ако беше станало така. Значи какъв рейдж ще стане. Да, почваме. Така сега тук малко трябва да стигнем и да мислим какво правим. Със сигурност. Ние сме 9, те са 9 лео, ние сме 10. Много добре. Защото двамата пускаме един лава хант. Отзад ти мога да го контролираш с нещо да ми помогнеш. Ако имаш... Така те сложиха елексир колектор. Сигурно имат големче. Тук може да сложим един хокрайдър, а отзад за тауъра да сложим един... Имаш ли принцес, някакви такива? Има принцес, може нека да изчакаме. Сложи принцес. 2 принцески ще са много добре. Нека да изчакаме първо да. Слагай ги бе, не мисли? Добре хора. Пускай един принц. Ще му се доверим, да видим какво ще прави той. Какво ще направя ли? Аз правя магия, шегувам се. Магия правиш. Хората, те пичове май бяха АФК, не знам. GG. Просто тук Трикран те ни пуснаха да им вземем, не знам защо. Много им благодарим обаче. Така плюс 20 коинс. А между другото, Форброман, той падна на 8 арена, аз дигнах 10-та. Ето за вас отварям. Нищо хубаво. Да знаете... Така. С кой цъкна, бе? Сте. За какво? Събрах. За 2-2. Играй ти. И да играем заедно. Колко си ги за роджичито? Колко си ги събрал? Аз после за това ще играя. Кога? За роджанта кога ще? Няма да играя, няма да го правя на клип, после само за често опенинга. Така, аз тук няма да слагам все още такова. Ще сложи един ломбърджак плюс един такъв. Опа, тук и обаче. приготвя... Оу, джиджи, гледай! Пускай. Кът. Дай. Браво, бе! Добре, така. О, чак бутнах голема! Така, тук това не се вижда. Тук взехме добър демидж на пусни там. Той ще пусне един Giant Skeleton да ги разсейва. Той ще пусне, говори за себе си в трета лица му. Аз казах тук ще пусна. Аз чух, той ще пусне. Не, тук казах. Опа, от другата страна, от другата. Принц. Айс.
Добре, голема беше спрямо успешно. Кога ти убиха принца, бе? Елит 12 ли е от човек, ти какво искаш? Да, принците. Тройка. Жалко. Аз тук ще сложа един майнер тук. Майнер. Ти имаш ли какво да... Имам, ама докато тръгне... Или хора можеш да направим по-добре, но аз мисля. Ядем какво имаш? Пусни един хок-райдер. Пусни един хок-райдер. Аз се приготвя. Те така си пускат... Ще пусна на принц. Чакай да ми измина. На принца, да. Пускам страшно един такъв букук. Не, защо мина? Той сега да обмислим какво трябва да правим. Какво? Те докато занимават така ще направят така. Имаш ли... Двамата пускаме един Ice Wizard. Браво. Е тук да бият по джан скелетана. Ходиш. Гърми. Браво бе, тататоре, браво бе. Гордея се с теб. Опа, защити. Принц. Принца, Witch. Night Witch. Бърка. Тук ни взеха тауъра. Дай, не го взели, още не се предавай. Така ще сложа един... Майнери може би ще... Ками, браво на теб. Леле, ако не си ти да ми спасяш кожата, не знам кой. Пак. Добре, другият тауър ни е мъртъв, но поне този... Ние взехме един, това е хубавото. Така мисля тук да направя една атака. Не знам дали ще се получи, но... Джан! Ето. Браво. Десетка. Леле, майко. Тия са добри хора, признавам ви. Много са добри. Жалко, че това не отиде на вятъра, но... Добра атака. Тук имаме шанс, ако ходиш нещо добро. Точно така. Обаче от другата страна, жалко. От другата страна няма, ние имаме доста демидж. Имаме доста хелт. Бързо пускай нещо. Пускам, ама... Жалко биха ли тук? Нищо имаме 2 на 1. 2 загуби, 1 победа. Сега ще направим още една победа. Още една победа или загуба? Победа. Не бъди толкова сигурен. Play with friends. Дай приемай. Ти имаш ли някаква легендарка в шопа или? Не, утре ще ми се падне. Те утре се падат. Да. Давидовски. Разгромител БГ днеска нали качи 10-та арена и в шопа се падна. Тук ще пусна един майнер. Майнер ще разсейва. Втори майнер. Къцкът. Трес. Имаш ли нещо за предпазване от въздух? Не. Инферно. Ферста на работата. Трябваше ги пуснеш отзад. Това ти е голяма грешка, да го правиш. Защото така ще ми убият и феното. Къде ги пуснах тия мизерни тапанчета? Няма нещо. Не са изли толкова много. Голям прас. Все пак. Този е двойка. Баси букук. Обаче екзекюшена, ако си го апгрейднете, наистина е много добра карта. Като пуска тия миньоните. Спри! Няма как да ги спря човек. Така... жалко. Такъв ми е живот. Късмет. Така, тук слагаме така. Къцкът. Така може би един майнер да пуснем. Пусни го. Така. И да, тази атака дали ще се получи... Сигурно да. Екзекюшнера беше забавен от Ice Wizard. Как беше дръпнат мазно, може би е така. Не трябва да позволяваме на Night Witch да несе много демидж, защото той е много добра. брадвата им взима твърде много демидж. Не, това не е брадва, някакъв жезъл. Същото да е. Така, Мега Мина няма да може да удари. Така ще изчакам тук аз един принц. Аз ще изчакам малко да ми зареди. Аз ще помогна принц и Night Witch, дай сега. Така, добре, пускам. Ще приготвя запа. Така, приготвям една принцеска. Много лошо, но не можем бързо и лесно да го спрем.
с именно Giant Skeleton. Пак добре, тук дори не е нужно да слагам други карти. Можем да сложим, а сега тук е една контратака, а именно Giant Skeleton. Майнер, бързо. Така ще сложим един Hawk Rider, хора, вижте какво отзаде. Слагаме един майнер. Това го правим единствено заради вас, зрителите. Ето го хора, това беше просто 3 краун GG. Нямат никакъв шанс тия пичове, просто. Това нямаше как да се отърват. Да, нямаше, просто нямаше как да го направят. Това и най-добре на света не може да се отърват много. Това като ти разпълнат като така, хайде още няколко битки да изиграем. Пускаш ми. Така, този дек е много добър, препоръчвам ви го, ако имате Принцес и Майнер. Ако искате после ще ви го покажа, може да си го скриншотнете. И моя Legendary Deck, ако имате същите карти, може да го скриншотнете, да го копнете. Тук ще пусна всичко го правим само заради нас. Дълъг. Соси, минай. GG сме. Как можах така? Как ми се смееш? Не смееш, плачеш. Това е много дразещо някой да ти плаче, брато. Все едно ти се подиграва, това е скапано. Ето това е. Да, но по-добре да се смееш, отколкото да плачеш. Така, може би тук този тип драма ще го стем, няма да ме се кой знае колко много демидж. Няма, тройка. Ако беше някъде шестичка. Шестичка няма, кой има петица да кажем. Имаш ли нещо бързо? Тук е един принц. Защо избързах да пусна лавата? Тук скелетонарните се надявам, че ще успее да ги... Гледайте, през една игра ни играят само с такъв букук. Така, тук може би ще вземем този тауър. Добре, ти ще сложиш там. Аз тук ще сложи един Ice Wizard, обаче... Аз ще ти помогна с Найто и че спокойно. Добре. Ние си зарязахме тауъра от Зорда. Инферното трябва да бие по тауъра. Да, обаче убия така. Айде, взехме тауъра. Както и те взеха нашия. Така, тук ще сложи един Giant Skeleton за една контратака. Един Lumberjack с рейдж ще помогне и то доста. Не, това... Жалко. Изгърмя ми запа. Няма нищо, на всеки се случва. Тук аз един майнер. Тук не ни сполучи доста атаката. Миналата игра ни сполучи много добре, но тук двата майнера не успяха да вземат много голям демидж. Пак взеха нещо все пак. Така, тук мисля да пусна един Hawk Rider. Аз мисля да пусна... Което е една принцеса. Обаче тук другите чудовища решиха да се намесят. Да. Принцеса много голяма работа върши, хора. Ако имате принцеса, приятелите могат да ви кажат, че не струва, но много струва. Или пък да... Тук може да запнам, но мисля, че не е много голям левел. Жалко. Да, обаче там няма кой да помогне на принца. Тук това пак е много лошо. Гледайте ги, какви са гадни хора, как спамват като гадове. Тук не беше нужен този дълъг. Беше, защото иначе нямаш... Тук ще пусна това и ето това комбо. Ям се да сполучи. И аз така. Запче. Айде. Това беше. GG 3-2. Като не си изиграхме правилно картите, така. И какво се смееш? Следващата игра, ако загубиш, какво? Нещо ти пише в клана, ще да си видиш. Това. Като се губим. 11 арена. Като трябва да мислим повече. Не. Така ще изчакам 9 електира, след като ще пусна това. И исках да изчакам за принца, ако нещо ни... Ето, точно тук трябваше. Дълг. Да се намесим. Принц трябваше да се намеси. Тук е един айфон. Леле, принца, много работа ще ни свърши с този букук. Дай. Какви са тия? Загивам. Така, тук... Ако имаш Giant Skeleton, събира елексира да го пуснеш да ги изгърми. Ето няма смисъл той... И така става.
Трябваше просто един зап да сложим. Тук мислих да сложа аз един майнер. Той аз мислих, ама нямах еликсир. Така, добре, идеално се получи. Имаш ли запче? Не. Не, обаче... Ти го изхъби и вярно. Дълъг имаш ли? Не. Имам принцес. Може да пуснеш принцес, да. И един дълъг, за да ги бутна. Така, може би ще унищожим този джен скелетън. Тайто. Така, все още нищо не е загубено. Ти можеш да... Аз ето тук ще чакам. 9 лева, леле, холи шит. Така са газовете, апгрейдват си. Запче, приготи запче, ако ти пуснат едно с карми. То принче живее колко воят. Така, аз тук ще сложа принцес. Така, бравете. Па ще сложа един Ice Wizard. Така, добре, моят зап не можа да убие валкирията. Няма нищо, принцес ще убие. Добре. Гледайте какво хубаво комбо. Двете принцеси ще бъдат неутрализирани много. Имаш ли нещо къде да ги неутрализираш тия? Така, обаче много прибързах с този майнер. Айс. Така просто много прибързах с този майнер. Не! Те ни фризнаха тауъра, това просто... Това беше много следващо. Това беше фатално. Вижте колко демидж ни набих. Това беше фатално просто, което тук не можахме да държим. Жалко. Тук аз ще да се справя с принца. Обаче мисля да ги запна, защото Азап е много важен. Да, Азап е една от най-хубавите карти. Според мен, според вас може да се стрелите пък. Така. Всеки има различен дек. Но и дълга може да някой да каже, че е скапара. Но... дълга уникален. Да, дълга много ти помага. Вижте как ми помага в момента. Ако не е той... тук обаче край. GG. Майна. Нямаш как просто хора, сори 4-2. Дай ще изиграм още един батъл. Секунда, хора. Само. Така, хора, тук сме. Върнахме се, трябваше че ни вигнаха за малко. И така. Дано ви хареса този клип. Ако ви хареса, ударете по един лайк. И ни гледайте и другите клипи. Почваме. Така, хайде тук да се стигнем. Те с 8 левел, това може би ще бъде изи. Може би да са някакви баси прототипи. Така, аз тук ще впусна един Hawk Rider и ще запазя. Ще ти сложа един Ice Wizard да ти помага. Имаш ли нещо? За такива. Принцес имам, но... Жалко. Така, ето тук съм сигурен, че ще потрябва ето това. Със сигурност. Просто няма как да не потрябва, защото има Baby Dragon, както и 8. Сами се прецакаха. Тук сами си го... изядох. Набиха. Имаш ли нещо? Тук може би ще запна, ще гледам да ни запна и тауъра. Защото ако преди малко имах елексир, щях да запна и тауъра. Така, ето тук този Inferno Dragon може и да успее да вземе тауъра. Май ще я вземе. Няма да успее. Ето тук принцес. Принцес, само опитах да защита колкото видях. Да, аз сложих скелетон армии. Знам, че няма да направи нищо, но колкото да отклони двете миньонища, които също можеха да направят много демидж. Да, миньоните ако ги тук ще изчакам 7, за да пусна ето така майнер, Hawk Rider и разбира се Lumberjack. Ето тук става много добра атака, този тауър е наш, хора. Ето точно така. Lumberjack. Да, ето тук да не ни взима Baby Dragon. Много демидж, аз сложих 11 Wizard. Така, той слага Inferno Dragon. Да се борим за втория краун. Така, тук обаче ще сложа ето така. Аз ще го бутна. Така, не трябва това. Гледайте еферното, само с малко вижте по колко да ми бута. Така, тук ако оцеле... Така, ето тук са джиджите. Имаш ли
майнера, днепите ти, аз го пускам. Аз имам майнер. Така, пусни майнера си. Аз ще ги запна. Нищо не мога, ще имаш ли атентатор? Нямаш атентатор. Аха, вече имам. Тук Джан Скелетъна ще се справи. Там няма отдолу. Сега ни трепах. Ако Джан Скелетъна оживее, ще бъде много добре. Оп, не. Не. Това няма как да стане. Нека да ги убие, така ще е много по-добре. Така, ето тук, така. Две принцеси, които ще нанесат доста голям демидж. Оп, тук обаче... Оп, те клонаха. Така, тук няма нищо да стане. Готово и това беше... може би ще изиграем още една игра. Да сме поне 4 победи, 4 загуби. Да сме си. Готово така, хора. Или поставихме сам култи да завършим на работа. Това беше лесно. Изкривих се. Те не знам защо не се смятат, че ние ги бихме, но все тая. Сега. Опитат се нещо. Но аутизма е Не. Хора, ханяте и почваме, хайде, още един батъл хора, да го вземем. Искам да ви кажа какво стана с разгромител. Значи, цъкнах за 2 в 2 с други опоненти и натиснах cancel, както току-що направих. И накрая аз, нали, се цъкнах с разгромителя и изведнъж ме извади от разгромителя и с играта. Да, и ни изписа, че са ни били 3-0. Че мен с другия опонент са ме били 3-1, а пък разгромителя продължи, сам аз го гледах. И това беше баси тъпец. Тук обаче трябва да се намеси, защото аз няма как да се намеся. С какво? Да се намеси? Не знам с какво да се намесиш. Ами тогава. Тук с един Джан Скелетън. И какво ще напълно с този джуджу? Убиха ли? Не, тук няма как. Тук просто ни взеха тауъра. Не, като нямаме летях ти. Не си какво искаш. Аз тук ще помага на Джан Скелетъна. Не, тук просто убиха Джан Скелетъна, направо много лошо се представихме тази игра. Но не колкото първата ни взеха много лошо. Ето тук може би Лъмбърджака. Да видим дали не. Жалко. Да, ето тук може примерно да вземем някакъв демидж на тауъра. Сега ще го вземем. Да, тук 2 майнера. Давайте майнерчета, дай му. Покажи му кой е шефа в къщата. То това отдолу е електро. Шмелек. Както предполагам, Павел. Така, добре. Аз тук ще изчакам за един Хокрайдер. Разгромител, трябва да се стягаме. Трябва. Пускаме един Найтвич. Така те пуснаха Инферно, да регам? Не. Което... Аз пък ще им пусна един пъдълък. Оп! Добре. Оп, тук какво ще правим? Леле, ако ти ги беше ударил с тия стрели направо... Да, бе. Щях да се сцепа. Айде, умри, бе. Давайте са. Тук просто можем да го вземем. Давайте 2 принцеси, всичко. Бой! Бой! Не, бой, ама заминахме с това бой. Не, Цялата ни атака замина от един Инферно, един електро. И малко скарби. Така. Не се получи много добре нашата атака. Предпочитам ви да слагате скарби в дека, защото това много помага. Скарбито е една от най-хубавите карти. Кое? Скарбито е една много хубава карта, ама за себе си ви помагаме, за опонента. Биха ли? Стига толкова да играем. Да, и хора, това ще бъде от този клип. Преди малко се представихме доста добре, когато ние играхме. Мисля, че добри карти ни се паднаха, добри ръце имахме, обаче не можахме да ги използваме правилно. Така, хора, после ще има един чест опенинг, който вие може да гледате и ще отваряме. Честът ето тук на Royal Giant. Това беше от нас. И разбира се, Magical Chest и всички други. С разгромителя. Добре, хора, ето го дека, обещах ви. Той не ти го вижда ли? Ето го дека, може да го копнете. И така, хора, това ще е от мен. Аз съм разгромител GS, с мен беше Василото. И чао!